Кристина Цаэн. Всички бях така, като бях встал. Ще разпирихме тука, спахме тука и днеска малко ще го почистиме и на това място по някакъв начин ще сме му дали и ние, не само да сме му взели. Ей, нещастико! Я ми кажи ти какво знаеш за млякото! Ти не изпиш колата, това е! We'll be right back.